Помогнете ми. Оня тъква го дигнах. Айде, да. Долу, под маска съм. Долу. Къде? Далеч. Ай, мамо. Мама ви откъсява и се въгне сега. Бягай в моя, това е моя гъл. Бягай, идвам. Ма ви ми бахти майката, бе, брат. Ви ми бахти майката, бе. Майна сте вашето. Не бе, мърда, не мърда. Мама ти бела. Аре бе, мама. Чиста си мамичка на тебе. Как ни мърда свинята проклета. Оня пилот ще прави на нашия ултимат, попаднах на надежда. Ти направо бързка Това си бота, брат. Вътре е робот. Много. Няма какво направя, брат. Пак подадох и ти шута, брат. Пат, матрицата. Отгорната моя хоса. И бай, трети умрели. Това е нелепо е, мое. Нелепо е просто да се движи като Супер Марио. Аре, тук. Няма, брат, ко да стане. Какво стана в тази штура, песнахме 13 човека, брат? Заклишиха го на вратата. Милата е най-стежена да се би. Няма, ако беше любито. Ама ти, няма да отвориш. Ела бе. Да стане през вратата гейм. той 300, Няма. Ох, мамо. Не става врата. Оле, ай! Остави го да отвори, брат. Не. Вие тук ще дойде. Си каза да ви носи по джобовете, ала. Ай, до мен. Ивът трябва да брои, Аз съм потерял, кой точно до мен, чакай. Абе, идва тока, бе, пичо, какво става? Брой да видим кой е. 3, 2, 1, давай. Чакай! Дай 500 лева, ще играем игри. Дай 500 лева и правя 24 с работа. Ето казвам. So I like to have a little fun. So what? Вече 20 ми са ноксал. This is your champion. Се издържа. Карака, бе. Майко ми, айди как ти става, бе, я! Остава ви нищо не отгълва, ти пак аз направо парче като лича. Ох, мама ти. Шкур нещо, брат. Помвайте ги тия неща, господа. Трябва викна даскалката по математика да сметне всеки 4-5 демидж, да видим общия сбор на 3 пълнителя. Ще свали ли лела фармор гадната мирислива игра? Не. Дай ступанци. Няма шилд. Оле, къде замахва. Дай му в гърба на тоя. Оле, Чиро. Чакай. Еле, голям. О, тупаник. Майко, ще ме изям. Драгане, ела. Драгане! Тапанар! Хакуна мат. Кон лъкия, брат. Пу, майка ви мръсна и силвари, проклети Ивани и Фрод, блядь, суки. Мамо, ще ме изяме! Ступаник умираш, бе. Исусе, най-добрия съм. Не, тупари си, той е твърде жалък. О, бе! Не бе, куче. Идвам и аз ступани, цар. Не. Удари, бе! Пропусне! Мале, къп шут подадах! Рики Баро!
Рикемаро! Добре, аз не мога да тичам... Ай, добре! Добре, откъде ма се тича, гайс? Добре. Гайс, направо ще я запукам тая игра, каза, разбира ти ми червейте тая игра. А не бе, хедшоти ми дадат. Аре, ти къде си, бе, козар? Ти къде, виж го къде е избягал гранати ми това, няма какво остане. И аз съм с патрони и гранати, две ми вода с гранати, баса. Глава, че този снайпер е огромен, човек. Супер е, много як. Да, виж как ти ще стига. Гледай сега много зум ги правят тия тук. Holy shit, buddy! One behind us! Was ist das? Видяла го това! Да не зъбна главата му! Много здраве глави, палачо, е таки. Палачо! Разбрали ма, палачо! Палачо са такиви, на тази игра ще ми правя женски гълъби всички. Аре. Айя! Нокна ли го? Да. Knock on the hose, squad! Някой ще дойде ли? Гулти се, бе! Аз ще ги оправя! Спрял да се карам с Ще него. ми каже какво пише и ще го Той ще направя. дойде сега при мен, е тук в Дискорд даже ще влезе. Аз знам репликата, като дойде, тя по момента няма да се чуе, ма. Ели, къде сме, бе, брат? Да, бе, да ми идеш куро, бе. Виж, без да има, натиска вето и си има някаква друга пушка. Много гадно. Като си игра... Няма му има. Аз знам как да го взема. Добре. Натискаме го, газ. Мога да го дигна. Глава на то, където дойде му. Аз няма какво кажа. Нокна. Я прави ревай, бърз. Малката граната. Май I левел. think 1,000, maybe 1,000, because you are playing like a bitch. Анелия трябва да дойде да изчука цялото студио на Респаун да оправят играта. Бива. Добре, най-накрая умря. Виж го. Чакай. Чакай да го пумпаме. Чакай да го ритна тоя, бе. А, друг! Майко, съм най-добрия наистина на тая игра. Майко, се стряскам от си мозък. Аре! Така, пичове. Кучето мръши. Не знаят! Като нинджа съм. При мен Дона има. Феникс. От нас двама. Дона. Мале. Ще си гадната глава. Some champion, huh? Hey, dude! Oh!
До мене много зубвам. Тупани ти е. Не стреля, бе. Виж го, Не стреля, виж. Видя ли снайпера? Видя ли го? This game is so broken, guys. Офсерите сурваха банката. Тя не е спирала, направо така. Аз съм оне пич, чито трак сега радуват. Моя глас, твоя бас е под цигара. Пак седиме двамата с бутилката на бара.